Здравейте, хора! Това съм аз, Фелипе пак. Ще снимам нашето село. Сега гледайте, вижте кола. Виждате ли? Сега ще видите моят приятел. Аз съм за трети. Казва се Иван. Сега ще върна. Ето, моят приятел тук живее. Това е тук един приятел. Сега трябва да се другия ми приятел. Защото снимаме клип и двамата. Двамата снимаме клип. Чакай, че да кола ме е страх, има горе хора, да не ги видите. Е страх. Но клип ще е малък, няма толкова голям час. Сега нагоре. Нагоре ще се ръва. Виждате ли? Виждате ли нагоре? Сега ще кажа Сопра. Сега па надолу. Надолу да разгледате моето село. Знаете какво е яко това село? Аз играя Minecraft, Българен крафт, казвам Фелипе 091. Сега надолу виждате колата. Надолу съм населил. Карам с 30 хора. Виждате по-яко. Най-големия клип ще правя в събота. Няма да бъде голямо. Просто да не ми блокира телефона. Ме страх. Дали е моят приятел, не знам. Ама ще го найда. Той е лесен, това приятел. И нагоре да видя той ли е. Няма много това приятел. Ето има един човек. Ето тук видите ли всичко. Сега е това нагоре. Ще потъпна нагоре. Сега ще ръва напреде. Първо напреде. Карам силно. Това се. Сега ще се блокира. Че да ми блокира телефона. И горе ще Сопра. Ако може да кажа. Защо човек? Ето тук. Където? Селото. Тук едни хора. Ето къщата. Ето тази къщата нашата. Ето. Сега